И здравейте хора! Днеска ще играем на Brookhaven. Изчакайте малко. Обърках се, няма да играем на Brookhaven, ще играем на Друмев, който го познае ютубъра, той е най-хубавият Друмев. И Анди Студио са... Не казвам нищо за Анди Студио. И така, да играем на Друмев. Изчакайте малко, секунда. Както ви казах, ще играем на Друмев, а не на Brookhaven. Малко ви производиха. Така, скочих на колото. Аз съм вече на 30 метра в Друмка. Аз съм направил 13 скока. 11. Кофти. Ти от начало почваш. Защо? Не бе 11 метра. Той почвам от 10. Да, но не почваш от първи винаги. Да, почвам от първия. Почвам от 10. Да си направил 12 за това. И 11. Да, 11 да направя. Да. Глава ще скоча. Мен ми запамети, бе. Кофти. Кофти. 2. Не! Това е 7. Сега трябва да стане 3. Нищо, като си чуваме. Ние се цъкаме Fortnite. Стаиваме се по момента. Такова си по... Апдейтваме се, защото не... Хора, секунда, забравя да ви кажа. Ще го кача от друго видео, но ще ви покажа как да се махнете рекламите. И няма да имате нито една реклама, само в YouTube. Няма да ви дазнат рекламите по играта, ако искате реклами си ги пуснете. Да. Сколько? Кофти. Кофти. И продължаваме, хора. Браво! Чудесно. Ще покажа видеото за... Гледайте следващото видео. Абонирайте да получавате съобщения, когато аз качвам ново видео. Абонирайте се за мене. За мен. Че така и теята пучко. Точно като го чуете това и аз играм просто на радио. И така, хора, предлагам ви да приключваме това видео. Да покажем видео как се махате рекламите точно сега. Да. До това, чао.